Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на самоубийственият дебелак. Помните, предният път върнахме играта, тъй като излезе този Deluxe Plus Edition. И ще го доиграем до края, като има няколко нови нива и подобрения по старите. Разбира се, ако искате още на тази игра, възможно най-скоро не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка, ако се имаме в канала, не забравяйте да се абонирате. И разбира се, ако си търсите FC на игри, може да пазарувате от G2A, като линк към техният сайт ще откриете долу в описанието. Да ви напомня и че тази вечер съм нажил в 19:00, като ще играем GTA 5 Roleplay. Най-после в Трово стигнахме 10 000 човека, така че съвсем скоро ще има и 12 часов стрим. Кога точно обаче, все още не мога да ви кажа. Все пак, вие може да отидете в профила ми, ако нямате регистрация, да си направите и да цъкнете follow бутончето, за да ви излизат извести, когато пускам лайфове. А сега, да продължаваме. Така, да видим докъде бяхме стигнали. Шеста сме я взели. Това с телепорта беше. И то на седмо е празно. Моля? Добре, оправихме го. И продължаваме. Това ми изглежда като с Lucky Blocks. Така, трябва да взема това блокче и... моля? Аха, да си го построя. Добре, ясно. Тук има още едно. Ай, чакайте малко. Би трябвало да мога да скоча и така. Аха, ще скоча трънки. Добре, поставим го ето тук. И просто ще се върна да си го взема. Опа. Клякам. Катеря се върху това, насам. И повече няма да ми трябват най-вероятно. Само да не падна тук, тези са лесни. Леле, какъв пъргъв дебелак. Така, добре, направих го без никакъв проблем. Тази гъба, какво да я направя? Пиши ми гъбата плюс това. Ама тук ли да ги поставя какво? Май. Получих някакъв ачивмент, ама... Чакайте малко. Имам идея. Ясно. Газ. Добре, минах го. Още една гъба. И там горе има блокче. Така. Това честно да ви кажа, не си го спомням. Или поне не толкова дълго. Аз просто трябва да скоча тук и да умра. Айде де! То не може да ме засили толкова. Сетих се. Е, чакайте малко. Тук има стрелка. О, аз за това ниво не съм взел статуята. Знаете ли, че някъде съм я пропустил май? Защото никъде не я виждам. Много лошо. Тотално забравих за това. Добре, де, както идея, нека се качим да вземем тази кутийка отгоре. Така. Опа. Вземам я. И може би... не! Тук трябва да подредя три кутийки. Ето каква е цялата схема. Идеята е да се изстрелям отдолу. Само че за да стане това ще ми трябват цели три кутийки. Така. Тук е втората. Опа! Това беше лесно. Качваме се на това. Вдигаме. И излизам.
И остана третата, за която ще ми трябват тези двете, за да я взема. Къде обаче е статуята? Много странно. В принцип е на някакво много лесно място, ама никъде не съм я видял. А пък не ми се връща сега заради една статуя. Дали не е някъде и там? Няма. Деми. То пък и самото ниво е по принцип доста по-дълго от предните. До сега бяха някакви, които за няма и минута и ги минавам. Така. Я да видим дали тези двете така ще успеят да стигнат догоре. Да, без проблем. И е време да се върнем. И да се самоубием. Пренасянето обаче ще бъде малко досадно за жалост. Че са цели три. И не мога да нося по някого наведнъж. Така. Насам. Сега трябва да си направя пътека. Абе, аз както съм читър, го направих с едно. Браво на мене. Ай, тук има нещо, което ми се струва, че се мърда. Виждате ли, тук има празно пространство. Ама не виждам статуя. Ех. Ами, тия пичове трябва да ме накарат аз да минавам нивата. Преди да ги пускат, защото това трябва да бъде по-високо според мен. Айде! Скачам! Ауч! Няма статуетка. Ще се върна след клипа да си я намеря някъде. Този фарм е познат. Да видим. Да спреме това радиоче. Щупих кружката без диска. Статует, където аз ви казах. Сега тук. Трябваше това да го завъртя. Трябваше да взема кружката обаче. Така. И да стопим ледника, нали? И нещо друго беше. Аз друго не виждам обаче. Чакайте, то се появи друг ледник. Еми ще ги стопя всички, какво да ги правя? Така. Оп. Айде потъвай. Готово. Сега ще изкочи от някъде другаде, нали? Това не е ледник. Това е кит. Разкарай се от тука, бе. Мале. Еми. С Богом. Сега ще ме удари от някъде. Нали? Ехо. Няма проблеми. Защо те и правиш, бе, батко? Падаме ли? Май не. Гей, сега щупи ми го и. Как да ти светя в очите, а? Здрасти. Лампата. Стой малко. Еч, разкарай се, бе! Как да дразниш един кит, като му светиш в окото? Откъде ще изкочи сега? Предполагам, това ще бъде финален удар.
Па я си го ядосах, ето го! Този път се засилил повече, майко! Добре, това заболя. И видяхте, статуетката беше на наистина лесно място. Да видим пък тук какво има. Трябва да скоча отгоре. Това беше паркур, ако не се лъжа. Давайте да огледаме за статуетката. Добре. Тук я няма. Сериозно ли не мога да се покатеря по това? Тази кутийка идва с мен. Така. Айде нагоре. Оглеждам се. Така. Може да бъде и на... Ай, такова място. Това го спирам. Че много ми дрънка на главата. Статуетка не виждам обаче. Този пък кашон за какво ми е? Чакайте, това е странно, за какво ми е? Аз мога да го мина и без него. Май. Не. Добре, значи трябва да го взема с мен. Добре. Айде напред. Врата. Не мога да я отворя. Статуетке, къде си? Оу. Тук трябваше тези да ги дърпам. Айде бе. Поне съм могъщ. И ги дърпам бързо. Лошо. Тук само на мен ли не ми се вярват това да успея да го скоча? А не виждам други такива. Добре, нека видим. Аз не вярвам това да стане, ама... Тук гледаш този е скрита нинджа. А, скрита нинджа отдолу изглеждаше доста голямо разстоянието. И все още не съм видял статуетката. Сам. Няма да успея от тук да се промуша. Нито пък от тук. А. Моля. Насам, може би. Аха. Ще се промуша ли от тук, разбира се. Аз съм плъх. Как можах да си помисля, че съм толкова дебел? Аз да видя за статуетката, случайно, ама няма тука. Накрая ще се окажа, че и на това ниво съм я изтървал. Мале, това е много дълго. Аз ще заспя, докато стигна до края му. Има още едно кръстовище. Това дали не е правилният път? Да. Обаче имаше и напред. Чакайте да се върна. Да, ето я статуетката. Разгеле, спокоен съм. Мога да настъпя педала до край сега. Айде. Дай му. Без да се притеснявам вече. И без да падам, разбира се. Много е пъргав този дебелак. Айде. Някъде тук трябва да бъде скока. Опала. Рязко нагоре по тези стълби. Ето тук. Айде. Сега ще станем на пастет. Удри! По лице. Така, време е за 10-то ниво. С клавиатура.
Ще бъдем геймъри? А, в офис сме, окей. Донат. Нека го изядем. Не мога ли да изям още? Получих и ачивмент даже за това нещо. Тук е заключено. Прозорец. Не мога да скоча през него. Има решетка. Ех. Жалко. А, статуетката. Отново на супер лесно място. Вода. Получих ачивмент за 10 статуи. Още един донат. И още един донат. Е, това ще го мъкна с мен. Аха! Трябва да се удавя. Ясно. Давай. Там има дупка. Така. Ай, сега ще го направим. Някъде друга, да има ли дупка? Неп. Абе, стига сте ми звъняли, бе! Даже не мога и да вдигна. Абе, пак от някъде изтича, бе! Много странна работа. Добре, дайте това ще го сменим. Явно принтера не върши работа. Ето, слагаме по-дебело нещо. Не. Ама то... Мисля, че тези гасят пожара върху компютъра. Ако го скрия под бюрото... А! Добре! Стана работата! Ясно! Не се изгаси от водата, която се покачи. Ама преди от пръскачките се изгаси. Супер! Идеално! Алелей, Тирекс! Така, трябва да го подразним с неговото яйце, предполагам. Мисля, че трябва да го сложим на микровълновата. Как мога да го взема обаче? А гледаш ли? Гледай как си правя, Какво е това? Яйце на лазери! Гледаш ли? Така... Сега яйце в микровълнова... После на котлон! Виж, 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 горещо му е, горещо му е! Айде! Сега ще се пръсне! Предполагам. Статуя, статуя, статуя! Чакайте малко, чакайте малко, чакайте малко. Какво друго можем да го направим? Трябва да действам по-бързо. Давай, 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 давай! Айде, де! Някъде няма ли опътване? С лазера приключва. Може би така. После така. И накрая лазер. Не. Чакайте малко. Сега стана по-червено май. Лазер. И микровълнова. А! Гледаш ли го? Кефи ли те? И аз как да издразня динозавъра с това? Че на него не му пука! Абе, хрумна ми една идея. Паре, мога ли да го изям? Здравей, приятел! И сега ти ще изядеш мене, нали? Айде!
направо му влязох в корема. 10 минути стоя и се чудя на това ниво, направо не мога. Добре, че се сетих от донатите, че ги изядох. Ами хора, до тук ще приключваме с днешният епизод, надявам се да ви е харесал. Ако е така, искате още на тази игра, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме сидите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до следващия път.